Аз съм Ралина Трупанкева, продуцент новини и актуални предавания в най-голямата българска телевизия BTV от 12 години. Журналист съм от 30. Завърших право във Варненския свободен университет и това е сред трите най-добри решения в живота ми. Да бъда юрист, да стана журналист и да имам дъщеря си, това е моето топ 3. Да бъдеш журналист означава да разбираш как работи държавата. А няма друга наука по-добра от правото, която да ти дава тази основа. Тази година имаме поне три пъти избори в държавата. За юристът, който е журналист, това е като да плуваш в свои води. Варненският свободен университет държеше мозъка ми години наред като в боксов матч. Не се отпускай, учи повече, постигай повече, бъди повече. Разбира се, винаги е по-добре боксовият ринг да се намира на морето. Благодарна съм, че някои от моите преподаватели останаха мои съветници и приятели и до днес. Ето, например, професор Петър Христов е един от хората, с които имам удоволствието да се съветвам. Бъдете здрави и още много успехи със знанието напред!